Добър ден! Вие сте с новините в 12. Аз съм Иванина Крачанова. На 1 май светът отбелязва Деня на труда и Международната работническа солидарност. Много страни честват обществените и икономически постижения на работническото движение. Денят е един от официалните празници в България. Повишение с 70% на нощната тарифа за продажба на електрическа енергия за битови нужди поискаха от ЧЕЗ Електробългария АД от следващия регулаторен период 1 юли 2020 година. От дружеството са поискали дневната тарифа да бъде повишена с 1,5%. От публикуваните от енергийният регулатор заявления става ясно още, че другите две компании – EVN България, Електроснабдяване и Енергопро – искат малка промяна. Повишението на електроенергията да е под 0,5%. Обосновано ли е искането на ЧЕЗ за повишението от 70% на нощната тарифа за продажба на електрическа енергия за битови нужди? На този въпрос потърсихме за коментар народния представител 42-то и 43-то Народно събрание Магдалена Ташева. Значи исканията на ЧЕЗ, изобщо на ЕРП-тата, но въобще се говорим само за спешкото ЕРП, техните претенции са отколешни. Винаги, когато наближава 6-месечния срок за договаряне на нови цени, те предявяват подобни претенции. Не са обосновани исканията им, ако трябва да отговоря с една дума. Това е опит да бъде задължена държавата, т.е. българите, да осигури, да компенсира чешкия монополист за това, че е спаднало потреблението на електроенергия във връзка с наложената карантина. Повечето предприятия не работят, т.е. не консумират ток. Транспорта също през цяла Европа е затруднен, има само отворени зелени коридори. Т.е. няма потребление, няма доставки. Всичко това се отразява и на консумацията на електричество. И понеже продажбите на ЧЕЗ са спаднали, те искат 70% поскъпване на нощната тарифа, която се ползва най-вече от битовите потребители, от домакинствата, за да си държат печалбите на онова ниво, което са имали преди пандемията. Към този момент хиляди българи са уволнени от работните си места. Не по-малка е и цифрата на тези, които са в неплатен отпуск. Защо енергийното дружество не проявява солидарност и социално отговорна политика към българските граждани в този труден икономически момент? Ето и какво заяви Магдалена Ташева. Те никога не са били солидарни, нито са били социално отговорни в България. Те дойдоха, защото им беше гарантирана печалба, ако се спомните, от 16%. Независимо колко продават, колко произвеждат и т.н. Последствие тя падна до 12%. Това е антипазарен механизъм, който се постига с подкупи на определени хора в правителствата. Това е истината за разделянето на България на три териториални поделения, които да бъдат дадени на три чужди фирми. Говоря за ЕРП-тата, разбира се. Да. Но все пак, аз имам надежда, че КЕВР и нейния началник, доцент Иван Иванов, ще си дадат сметка, че по този начин могат да взривят това, което те наричат социален мир. Или мира между овцете и вълците. Ако посмеят да го направят. Защото няма никакви основания за повишаване на нощната тарифа, която използваме ние домакинствата с 70%. Никакви, освен едно, че ЧЕЗ са свикнали да трупат огромни печалби и да ги изнасят от България, наливайки ги в чешката икономика. От Комисията за енергийно и водно регулиране заявиха, че исканията на енергийните дружества ще бъдат разгледани през месец юни и тогава ще бъде решено дали и каква промяна да има в цените на електроенергията за новият регулаторен период. Над 30 български транспортни компании се включиха в колективен иск на фирми от 17 държави за получаване на обезщетение от производители на тежкотоварни камиони. Искът е заради сключен между тях картел в продажните цени и е заведен в Мюнхен.
искате въз основа на решение на Европейската комисия от 2014 година, според което 6 компании са продавали тежкотоварни превозни средства в тежест на купувача. Според решението, компаниите, които в този момент са държали около 90% от производството на камиони в Европа, са били част от картел и са нарушили правилата за конкуренция в Европейския съюз, обяснява адвокат Анна Тюнис Бамбалска от кантората, представляваща транспортните фирми, завели иска. Те са признали картелното споразумение и им е наложена глоба от 1,3 милиарда евро за манипулиране на пазара. Искът е за парично обезщетение. Всеки един транспортен предприемач има право за закупен от него камион в периода от 1997 до 2014 година на парично обезщетение от 5000 до 10 000 евро на камион. Даден е ход на делото. Колективният иск е от името на 1000 фирми от страни членки на Европейския съюз, от които над 30 са български. Претенциите на компаниите са за обезщетение за закупени 21 000 камиони над 1100 на български фирми. Телевизия Алфа пита, замесени ли са представители от Европейския съюз и Европейската комисия в съществуващото 17-годишно картелно споразумение, което е манипулирало пазара на цените на тежкотоварните камиони в Европа. Това ли са пазарните принципи, на които са основани европейските ценности? Окупационните сили на Съединените американски щати са прехвърлили в Ирак няколко терористи от ИДИЛ от град Аш-Шадади, провинция Хасаке. Това са съобщили на кореспондента на сирийската агенция САНА мести източници. По техни данни, 6 единици военна техника, принадлежащи на американските окупационни части, са влезли в град Аш-Шадади от към сирийско-иракската граница. И след няколко часа са напуснали града, съпроводени от американски хеликоптери в посока към Ирак, заедно с терористите. Съединените американски щати продължават да влагат средства в терористите от Исламска държава, като ги прехвърлят от Северна Сирия, за да ги използват на други места и за реализиране на плановете на Вашингтон в региона. Американците се стараят да крият участието си при подкрепата на групировките, внесени в списъците на международните терористични организации. Руското посолство в Съединените американски щати се обърна към Държавния департамент с призив да прекрати опитите за пренаписване на историческата реалност, обесценявайки решаващия принос на Съветския съюз в победата над нацизма и прекратяването на Холокоста. През 75-та годишнина от Великата победа Държавният департамент предприема още един циничен опит да пренапише историята, отбелязват съобщението от дипломатическото ведомство. От посолството призоваха Съединените американски щати да не допускат за разпространение в национален ефир съзнателно лъжливи, недостойни програми, опитващи се да изкривят паметта за времето на войната. По-рано, ветеран от Втората световна война от Съединените щати сподели, че счита пренаписването на историята за напълно недопустимо и посочи, че истината може да бъде само една, посочвайки, че не слуша медиите по конкретната тема. Руският външен министър Сергей Лавров отхвърли твърденията в някои чешки медии за руски заговор за отравяне на кмета на Прага и друг служител в чешката столица. Седмичникът Респект написа по-рано, че чешките разузнавателни служби подозирали, че руски агент е изпратен в Прага, за да отрови шефа на администрацията и на 6-ти район на чешката столица Ондрей Колар и кмета на града Знек Хрип. Историята е базирана на анонимни източници. Руският външен министър Сергей Лавров отговори с ирония на твърденията, посочвайки, че т.е. чешките власти уж забелязват руснак с мощна отрова, рицин, и просто го пускат да премине с нея. Той допълни, че в това няма никакъв смисъл. Някой здрав човек би ли повярвал в тези измислици, коментира Лавров. Чешките власти не коментираха, но Колар обясни в телевизионно интервю, че е под полицейска закрила заради руснак, чиято цел била да го ликвидира. Той добави, че предполагаемият убиец имал и за цел и Хрип, и Павел Новотни. Москва и Прага са в противоречие, след като окръгът на Колар премахна статуята на маршал Иван Конев, чието армии освобождават Прага от нацистска окупация. Отстраняването на статуята предизвика възмущение в Русия, която остро се противопоставя при всякакви опити за омалуважаване на решаващата й роля в победата над нацистите. Лавров обвини властите в Прага, че нарушава договора за приятелство от 1993 година, в която Чехия поема отговорност да защитава паметниците на руските герои от Втората световна война.
Кораби на военноморските сили на Съединените американски щати атакуваха и превзеха венецуелски кораб. Това съобщиха журналисти на изданието Ел Карабобено. Според местните медии инцидентът е станал в международни води в югозападната част на Тихия океан, близо до териториалните води на Ел Салвадор. Пресата отбеляза, че изземването е станало без видима причина. По предварителна информация, двама граждани на Венецуела може да са пострадали от действията на американците. В момента е известно, че операцията е проведена от американските военни в рамките на патрулирането в международни води. Твърди се, че те наблюдавали територията, за да предотвратят трафика на наркотици в Съединените щати. Припомняме, че американският президент Доналд Тръмп в безспирните си опити да свали законното правителство и завземе петрола на Венецуела обяви поредният предтекст за борба срещу страната, а именно борба срещу трафика на наркотици. Екипажът на плаващия в международни води кораб не се е подчинил на необоснованото искане. Информацията за залавяне на кораб от Венецуела бе потвърдена от бреговата охрана на Съединените американски щати. Това беше всичко от мен. Останете с програмата на телевизия Алфа.